знаем такива. Ние продължаваме с разговорите и анализите. Отговорът на властта, на коалицията, колко са единни, какво точно ще приемат и какъв пакет от мерки, кой надделя там. Тошко Йорданов, председател на парламентарната група на партия Има такъв народ, вече в нашото студио. Добро утро. Добро утро. Георги Свиленски малко по-рано от БСП каза, че днес ще видим лидерите на трите партии, на четирите партии един до друг, заедно да представят мерките. Означава ли това, че Слави Трифонов ще застане рано до рамо с своите колеги? Ще го видим ли? Не. Ще има представител от Има такъв народ, но това няма да е Слави Трифонов. Вие ли ще представлявате Има такъв народ? Не мисля, че аз ще бъда там. А кой, господин Йорданов? Ние сме си, вижте, в една партия хората поне при нас, как да кажа, равноправни. Както... Той всеки може да бъде лидер на партията в определен момент. Който решим да излъчим, той ще отиде. Няма да е... Със сигурност ще е достатъчно знаково лице. В крайна сметка не е важно кой ще застане, какво ще се каже и какво ще се свърши. И така, като казвате, дали... какво ще се каже и кой ще ви чуе? И двамата разбираме, че дори да се опънат всички парламентарни групи от управляващата коалиция и се каже някоя глупост, това няма да има никакъв ефект. Отколкото, нали, ако се каже нещо умно или се направи нещо полезно и се каже независимо от кой. Така че е важно какво ще се свърши, не кой там ще се опъне за картинка на снимка. Чуха ли ви вече, господин Йорданов, вашите колеги след Слави Трифонов и поста му, в който пък той каза, че няма чуваемост, всичко, което вие предлагате, не винаги достига до вашите партньори и те правят каквото си искат. Цитирам негови думи. Поста на господин Трифонов беше преди два дена, ако не се лъжа. Така че то практически за два дена няма как да кажа дали се не чули или не. Единственият ефект от този пост... Съвет, затова да, благодарение и на това. Вчера на този коалиционен съвет се обсъждаше заедно какви мерки могат да бъдат направени в този момент. А не както беше преди това, излезе някой политически представител и почва да говори на изуст. Нека да ви попитам и вас, присъствате ли редовно на коалиционните съвети? Хващам се пък за думите на председателя на Народното събрание Никола Минчев, че вие сте най-често отсъстващите, така ли? Искам да отидете на листи журналисти. Да. А, така. Отидете при господин Минчев. Питайте го на кой конкретно коалиционен съвет не е имало представител на Има такъв народ. Защото той излъга. Но аз искам вие да отидете да го попитате, защото нали сте журналист. Пратете някой от вашите колеги да посочи на кой точно коалиционен съвет не е имало представител на Има такъв народ. И доколкото знам, господин Минчев е бил само на един коалиционен съвет извън парламента. Така че ми е много интересно на база на каква информация работи, но искам да кажеш, след като се така показал в ефир с подобно изречение. Според вас, председателя на Народното събрание е излъгал за това, че Има такъв народ, че... Няма какво според мен, то просто е така. Това е истината. Истината е, че той излъга. Затова много ми е любопитно да ми каже... А каква е истината, господин Йорданов? Кажете ни е вие. Винаги имало представители Има такъв народ на коалиционните съвети, независимо дали са били в парламента, защото има два типа събирания. Едното е в... Обикновено се провеждат в Министерски съвет. И другия оперативни коалиционни съвети вътре в парламента. Така че винаги са присъствали представители от Има такъв народ. Затова казвам, нали сте журналисти, отидете, попитайте го, нека каже. Не, ще ми е интересно да чуя. Слави Трифонов завършва поста си с това е предупреждение. След предупреждението какво следва, господин Йорданов? Следва това, което следва след предупреждението. Бъдете по-конкретни, излизате от коалицията. Вие до момента сякаш не сте били толкова категорични, въпреки че ваши колеги го правеха. И БСП имаха червени линии, след които казваха, че ще напуснат до момента сега. Аз не знам дали на предупреждението му се казва червена линия. Просто това е истината и това е предупреждение. Но в подобни ситуации има стъпки. Това е една от стъпките предупреждение. Предупреждение, защото комуникацията не върви както трябва или... конкретни предложения, които Има такъв народ и искат да залегнат в антикризисния пакет от мерки. Не, няма нищо общо с антикризисния пакет от мерки. Това е един от многото случаи, в които няма комуникация. Антикризисния пакет от мерки. Това не звучи добре обаче, че няма комуникация. То може и да не звучи добре, но е факт. Тоест хората може и да са в една стая да се говорят и да не се чуват. Тогава имаме ли комуникация или нямаме комуникация? Според тия, които не чуват, най-вероятно има комуникация, защото всички сме в една стая. Ако говорим без да се чуваме и без да обръщаме внимание кой какво казва, според другата страна няма комуникация. Хората с стаята обаче не управляват държавата. Вие в крайна сметка носите такава огромна отговорност. Говорите и за отстъпление от коалиционното споразумение. Има ли такова? Кажете ни конкретно къде има отстъпление. Да, Северна Македония. Без да броиме... Аз седна да си направя този труд. Тоест почти съм го направил. В много от нещата, които сме се разбрали в коалиционно споразумение, просто не се работи по тях. Не се свършват, не се работи. А можеше да се направят много неща за тия 6 месеца. Моля ви, дайте конкретни факти обаче. Как Кирил Петков се опитва да заобиколи коалиционното споразумение? Знаете ли какво казваше? Първо, тя информацията излезе.
че са водени два типа разговори с европейски партньори. Едно на официално ниво, където присъства външния министър, и друго на неофициално ниво, в което се практически се опитва се прескочи коалиционно споразумение. Има си доказателства за това. По-голямата конкретика, ако изобщо се стигне до нея, както казваше негово величество Симеон II, като му даде времето. Но е факт. Вижте сега, Жозеп Борел какво казва. Призовава за незабавен старт на преговорите по присъединяване на Албания и Северна Македония, защото според него забавянето на преговорите е подарък за Русия. Вие съгласни ли сте с подобна теза? Аз мисля, че Жозеп Борел може да каже каквото мисли. Също така мисля, че въпросът е от компетентността на България. И има национални интереси и не може... Това на вас не ви ли звучи като директен натиск? Ние не сме като членове на Европейския съюз, доколко се помня, сме равноправни. То натиск нещата може да има, въпросът е доколко правителството устоява на този натиск. Както казват руснаците, поживем, увидим. Не искате сякаш да разкриете повече, а сякаш знаете повече. Естествено, че знам. Ами казвайте, не е ли тук мястото да бъдем директни с обществото? Не е тук мястото. Достатъчно ясно е, и затова се казва предупреждение на финално господин Трифонов, че някои неща не са добре да не се спазва коалиционното споразумение, да не се чуват партньорите. И това, че сме в една стая и си говорим на коалиционния съвет, не означава, че сме провели диалог. Ще използвам футбола, любимия като метафора, да приемам, че сте дали жълт картон. Червения, кога ще бъде? Кога ще извадите червен картон? За Северна Македония ще бъде? Първо не е сигурно, че ще стигне до червен картон. Защото в крайна сметка процесът е динамичен. Но ако се стигне, то ще е брутално. Ясно и няма да ме питате това какъв картон е. В крайна сметка, но по темата коалиция... Северна Македония ли ще бъде вдигането на ветото? То ли може да... Не, вижте, мога да е всичко. Всяко едно нещо в коалиционното споразумение, което не се спази, е основание за прекратяване на коалицията. Важно е за хората да знаят не просто това, което се вижда на коалиционните съвети, но на лидерско ниво. Има ли комуникация между Слави Трифонов и премиера Кирил Петков? Говорят ли си? Ми трябва да попитате тях. Вие не знаете ли? Нали казахте, че в партията ви всеки може да бъде крайна сметка лидер и... Не казах, че трябва да бъде всеки лидер или че всеки може да бъде. Казах друго. Вижте, тия съвети обикновено се провеждат по определени теми. Нашия подход е, че е хубаво да ходят експерти по съответната тема. Ако е политическо, ако трябва да вземат политически решения, отидат политически представители, хора като мен, да речем, които биха могли, имат авторизацията да взимат определени такива решения. Когато става дума обаче за икономика, за финанси, за здравеопазване, там е хубаво, поне ние постъпваме така, пращаме експерт от представител на Има такъв народ, както беше с нощ, там беше Любомир Каримански. Защото става дума за финанси. И някак си е глупаво да изпратиш партийния лидер, който си мисли, че разбира от всичко. На това му се казва ресори. Ето сега ще видим и вашите предложения за мерки. Ето ги предложенията на Има такъв народ. 5% ДДС за газ, ток, вода и парно за количеството потребено средно за предходната година. Освобождаване от корпоративен данък за стартиращи компании. Необлагаем минимум на стойност 500 лева, който е различен от този, който пък от БСП предлагат. И 5% ДДС за 2 години за производителите на български зеленчуци и плодове. Кои от тях бяха приети, господин Йордан? Има и предложение за нулева ставка ДДС за хляб. Предполагам, че ще ги видим ето на втора стъпка. Да. Ами вижте, с нощи за първи път седнаха да говорят всички от управляващата политическа коалиция в конкретика. За първи път? За антикризните мерки, да. За първи път. За първи път седнаха да обсъждат конкретно какво може и какво не може. Не е ли така, късно, че... това според вас при положение, че инфлацията си набира скорост? Ами вие си отговорете на този въпрос. Слави Трифонов, според вас, защо това е един от многото елементи, в които публично стана ясно как се работи в тази коалиция. Кажете ни за нулевата ставка на хляба. Такова нещо искат и от БСП, Калян Икономов от Продължаваме промяната беше лаконичен и по-скоро каза, ще видим, в 10 часа ще разберете. Ами аз сега знам, че в 10 часа разбрали да го кажа, но той изтече като информация от конкурентната ви телевизия, ако не се лъжи, така че да, това го има. Да, ми ние го знаем. Ние го знаем, аз искам да го чуя от вас, защото така е редно. Да, така е, прието е това. Прието е, но за другите неща, нека все пак 10 часа да... хората, които четят за снимка, да ги кажат. Казваме го сега. Нулева ставка за ДДС на хляба е прието, така ли? Да. Ще промени ли това обаче цените? Питам ви и вас, защото е важно. И пак ще дам пример с ресторантьорите. Един път се променя ДДС-то, само че крайната цена, човек отива и сяда в заведение, не вижда по-ниски цени. Ще се случи ли с хляба същото нещо? Ще видим, да ви кажа. Истината е, че когато се намали едно ДДС, да речем, както дахте пример с ресторантьорите, то все пак подпомага някой.
В случая тогава подпомогна ресторантьорския бизнес. Да, не, крайния потребител. Продължават да излизат на протести. Това и на мен ми е интересно, защо продължават да излизат на протести. Имам, разбира се, обяснение, като знам топлите връзки между ГЕРБ и човека, който се води доста често пока по телевизията един граждан из дълга коса. Но нали истината е, че когато се намали някакво ДДС, някой печели от него. Производители или потребители сега подкрепяте в тази ситуация? Кой има нужда повече? И двете. Вижте, според мен, тук вече се говоря като себе си, и според нашето, как да кажа, икономическо мислене, по-добре се подкрепят производители, за да може да открият повече работни места. Защото унищожаването на бизнесите или затлачването на бизнесите води до по-малко данъци в бюджета, оттам няма пари за социални дейности. Това е икономическата логика. Всичко останало, нали, този леко социалистическо-комунистически начин на харчене на пари, всъщност не води до нарастване на икономиката и всъщност води до инфлация. Говорейки за инфлация, еврото, поискахте обсъждане на плана за въвеждането на еврото. Защо? По същата причина, по която едва с нощи се събраха да говорят за мерките. Въпрос е, имате ли съмнение, че ще се отрази допълнително на цените и на джоба на българите? Еврото ли? Те първо започнаха разговорите. Като цяло, има изисквания, които няма да покрием. В момента България не покрива изискванията, инфлационните изисквания за въвеждане на еврото. Това каза и Симеон Дянков. Това е факт. Това е факт. Така че останалото е политическо говорене. Да, еврото, всички там, доколкото аз знам от управляващата коалиция, са за въвеждане на еврото. Но говоренето просто е така, ще кажа ангро, еврото ще влезе утре в други ден и в 2 часа на обяд. Не е сериозно. Има изисквания, които ние трябва да изпълним. А трябва ли да се смени датата тогава, 1 януари 24? Тя датата не е. Човек не може да я закове, ако тези, които са заковали датата, и те знаят, че не могат да я закуват просто така, защото има изисквания, които ние трябва да покрием. Пак казвам, едно от най-елементарните неща, ние отговаряме на инфлационните изисквания. Много над това сме за момента. Ако успеем да се оправим икономиката, да, би било прекрасно. Може ли в рамките на 2 месеца, примерно, или 3 месеца? В рамките на 2 месеца абсурд. Абсурд. Тя инфлацията най-вероятно ще расте. Мираж ли става тогава? Не, мираж... Не мисля, че трябва да се хвърля такива бомбастични заглавия. Дали ще е 24-та година или да речем средата на 24-та или 25-та, важно е да бъде направено така, че да не се отрази на икономиката ни. И е много важно какъв курс ще бъде фиксиран на еврото. И затова Любомир Каримански направи това изявление, защото плана за приемане на еврото от страната, включително и в коалиционното споразумение, е написано, че се обсъжда от всички, а не се вкарва така в Министерски съвет, както се опита той. Ето ви още един пример за това, колко е прав господин Трифонов. Да, предупреждение. А предупреждение ли? Всъщност какъв беше смисъл на това да кажете, че в кабинета има представители, хора, които са свързани с партия ГЕРБ? Какво казвате на вашите партньори с това? Че ви питаме къде е изчегъртването, къде е борбата с модела ГЕРБ. Изчегъртването е реплика на господин Трифонов. Къде е борбата и разграждането на модела ГЕРБ? Къде? Според вас тези хора, които имат някаква биография, свързана с ГЕРБ, работят ли за ГЕРБ и срещу интересите сега на коалицията? Не зная, защото не съм вътре в Министерски съвет. Това, което мога да кажа, е, че има морален филтър, който би трябвало да имат политическите партии, които твърдят, че са там за разграждане на модела на ГЕРБ. И назначение на хора на ГЕРБ на вас как ви звучи като знак? А освен това, нали сме колеги журналисти? Много лесно е да отворите биографията на министрите и на замминистрите. Лесно е, ама искам да кажете и вие кого визирате? Калина Константинова ли, която е била няколко години съветник на Румяна Бачварова? Тя ли е човека, когато посочиш Станислав Балабанов? Ето, например, това е пример, който казвате, който е верен, да. Така е. В случая Калина Константинова е била човек на ГЕРБ. Колко още представители на Продължаваме промяната и въобще хора в сегашното управление са свързани с ГЕРБ? Има и депутати, има и назначения по министерства. Депутати повече от един? Добре, знам, в момента се сещам за един така на първо четене. Ще седна се направя това да проверяя останалите кой къде е бил, ако искате, но това мога също и вие. Искате ли някакви действия в тази посока, за да се работи реално наистина срещу модела ГЕРБ? Това е тяхна работа, специално в случая дали ще назначават хора от ГЕРБ. Според нас не е добре. Не е морално, не е, как да кажа, не може да се бори срещу един модел. Забелязате ли какво правят Продължаваме промяната напоследък? Вместо да сме съсредоточени, ние като коалиция да разграждаме модела ГЕРБ, има вътрешни противоречи. И се говори срещу, да речем, Има такъв народ, вместо да се говори срещу ГЕРБ. Има назначение на хора на ГЕРБ. Има в Министерския навет хора, които са били в ГЕРБ. Представете си, ако господин Трифонов или
някой от нашите министри беше шеф на политически кабинет на някой от министрите на ГЕРБ. Само си представете какво ще да стане и как всички вие, мои колеги, любими, щяхте да не разплъдете на кръсто сутрин до вечер. Или си представете, ако на някой от министрите от посочено има такъв народ, жена му беше в друго министерство, за министър и отговаря за някоя голяма финансова, как да кажа, контролен орган, който, от който не зависи здравето, какво щяхте да не направите всички вие? Ние не разпълваме, накрас търсим истината. Да, в случая някой да... Къде вие търсимето на истината, само да попитам? Така, журналистически ви порив да търсите истината къде е? Трябва ли някой да покаже такова, някакъв символичен жълт картон и да каже има предупреждение, случва с това и на вас, за да може вие да се зададете някои въпроси, имам пред колегите журналисти. Порива показва, че трябва да се казва истината, но не през социалните мрежи. Вие казахте ли го на вашите партньори, защото така подобава, така изисква етикета. Социалните мрежи са, вижте, това, ако сте го чели внимателно, което написа господин Трифонов, е следствие. То не е причина, за да се каже започне. То е следствие. Значи нещата са и то е брутално показано. Ние четохме даже между редове. Да, ставали са неща. И ми казваме, хора, не дейте повече така. Ние сме си говорили и не сме се чували. На финала нашия разговор е една тема, която е интересна и също си струва анализ. Бяхте преди дни на посещение в Кърджали. Обявихте идея град Кърджали и селата да бъдат разделени в отделни административни единици, отделни общини. Защо? По няколко причини. Първо, едната е, че по този начин в Кърджали най-накрая ще има нормални избори. Това е едно от основанията. И второто е, че селата отделени пък ще могат да кандидатстват за подкрепа на селските региони много по-лесно. И е показателно колко е хубава тази идея по отзивите, кой изпищява на тази идея. В крайна сметка изпищяха ДПС. А вие тях ли се опитате да атакувате? Не, вижте. ДПС в този регион, както и в региони в Северна България, са го обърнали на брутален феодализъм. Това е истината. Ако си направите труда да пратите репортер, ма сякато го каже, вероятно вече няма да е така, но ако се влезе в кметския кабинет на някой кмет в Кърджалийски регион, знаете ли какво е? Какво ще се види? Българското и турското знаме. Има в турското знаме във всеки един кабинет, да не говорим, че са като под калъп извадени, като разпоредно, като разположение, това няма значение. Всякъде има турското знаме. Като ходите из общината, която е да е община, в кметството, в Кърджалийския регион, на табелките на вратите нямам нищо против професионализма на хората, но всичките имена са на български турци. Почти няма някой в администрацията на ръководен пост, който да няма такова име. Натиска върху хората през горските, през кметството, защото са малки общини там, за да работи в повечето хора, някой се му работи роднината в нещо държавно, което е на общината. Само за Кърджали ли искате този процес или, както казахте, и в северната част на страната ще поискате подобно отделяне на общини? Ми да караме стъпка по стъпка. Първо, ние го предложихме като идея. Второ, ще се опитаме да организираме местен референдум по темата. Затова пък, може би, поискахте облегчаване на правилата за провеждане на референдуми? Облегчаването на правилата го поискахме не заради това. Правилата по принцип за провеждане на референдуми трябва да бъдат облегчени, защото в момента този закон е абсолютно не работещ. Това, което ние направихме тогава с този референдум, който организира екипа на Шоуто Слави, беше абсолютно чудо и само благодарение на това, че господин Трифонов е толкова популярен. Истината е, че инициативен комитет никога не може да събере необходимия брой подпис. Правилата са изключително тежки в България. Господин Неров, темата наистина е голяма и обещавам да я продължим, защото засяга... Надявам се, да, защото тая тема само ние я повдигаме. Ето и вече и ние повдигнахме в национален ефир. Следим и протестите, ексклюзивни включвания. Очаквайте днес в удълженото ни предаване, което ще продължи със сигурност след 9:30. Не пропускайте включванията ни. Ще имаме експерти, анализатори, политолози, икономисти за всички мерки, които държавата ще представи официално в 10 часа, така че не сменяйте канала.